замени! Честит рожден ден, 33, пожелавам ви много успехи и никога да не затваряте и да продължавате да ни радвате. Пожелавам на 33 винаги да е най-яка дискотека, защото за мен е най-яката. Няма друга дискотека за мен. И пожелавам винаги да има толкова много хора, както днес. Рожден ден на 33 искам да пожелая да дава най-хубавите събарета, да продължава все така хубаво алкохол да дава и все по-забавно да става. Честит рожден на 33, най-добрата дискотека. Пожелавам на всички тежко разбиване и все така продължават. Най-големия фен го каза, най-големия. 33. Пожелавам много успехи, много яки купони и да продължават така. Много е яко. Много! Много гледате да имате и да продължавате да сте най-добрите. Най-добрата дискотека, всичко добро и да продължава с най-добрите. Пожелавам на 33 да има още толкова пияни студенти, колкото могат да изберете в целия студентски град. Да сте живи, здрави и все толкова хубави преживяния. Тъй като пожелавам още много купони, много пиянства и по-малко линейки отвънка.